За първи път специализираната болница за активно лечение на онкологични заболявания Доктор Марко Марков във Варна ще бъде база за обучение. Най-високата акредитационна оценка отличен за 5 години здравното заведение получи за учебна практика и след дипломен стаж за студентите с бакалавърска степен по професионалните направления здравни грижи, медицинска сестра, акушерка, медицински лаборант и рентгенов лаборант. В Общинската онкологична болница практическо обучение ще могат да провеждат студенти с магистърска степен в направленията медицина и управление на здравните грижи. Вие знаете, че в страната все по-малко доктори остават да работят след завършване и се стремим по всякакъв начин да задържиме поколението завършващи доктори в страната. Знаете, че преди 2-3 години бяха обявени нови специализантски програми. С една дума, не точно нови, а ставаше въпрос за заплащане на специализацията на завършилите, новозавършилите колеги. До тогава голяма част от специализациите се заплащаха от специализантите. Имаше държавна поръчка, но те бяха сравнително малко. Затова се отделиха едни европейски пари, по които можеше да се специализира, но отколкото разбрах, бързо приключиха и те. В момента е доста така либерализирана системата за специализация, толкова доколкото всяка структура болнична, която е акредитирана за специализация, би могла да си поръча определен брой специализанти, които са необходими, като се задължава, освен че те специализират и ги обучават в съответната база, да бъдат заплащани минимум 2 минимални работни заплати на тези колеги, което за тях смятам, че е един така добър аргумент, за да останат да специализират в България. Знаете, основната работна заплата в момента 510, мисля, че е последно. Разбира се, не е достатъчно за един лекар, но в България нещата са по друг начин сложени. А кои специалности са включени през следващите 5 години? И усилията ни бяха, то не от тази година, всъщност от няколко години се стремим към това нещо, да бъде акредитирана базата за специализация, дотолкова доколкото ще можем да привлечем млади хора при нас. А като специалности, които са ни разрешени с тази заповед на министъра на здравеопазването за специализация, са хирургия, гастроентерология, анестезиология, реанимация, образна диагностика, да не пропусна нещо. В момента подготвяме документи за клинична лаборатория. А патоанатомия също сме акредитирани за, като база за специализация. Така че в общи линии от всичките отделения, които съществуват в нашата болница, единствено отделението по онкогинекология не е акредитирано като отделение за специализация, поради факта, че нямаме раждания при нас. Аделина Янчева е завършила Медицинският университет във Варна и е избрала отделението по образна диагностика. Специализирам образна диагностика. Занимавам се с откриване и диагностициране на различни заболявания. В частност тук се занимаваме с онкологичните заболявания. Като това, което ме привлече в тази болница, е възможността да проследим пациента от самото поставяне на диагнозата, в хода на неговото лечение и съответно в процеса на диспансеризацията и проследяване на заболяването му в времето, можем да проследим всички тези етапи отблизо. Доволна ли сте от условията тук? Да, защото тук има апаратура, която е последен модел, високо специализирана, специално в отделението по образна диагностика имаме дигитален рентгенов апарат, 16 детектор на компютърна томография, занимаваме се с диагностициране на заболяванията на млечните жлези, мамография, ехография. Аделина Янчева сподели, че след специализацията възнамерява да остане в България по ред причини. Да, задължително, тъй като знам, че специализантите и като цяло специалистите по образна диагностика в България са в дефицит. А и бих искала да продължа след вземането ми на специализация тук, да продължа и да работя тук в тази болница и в България.
А колко души ще специализират през следващите 5 години и как стои въпроса с персонала на лечебното заведение? Вчера направихме медицински съвет по този въпрос. Трябва много внимателно да уточним бройката на желаящите да специализират при нас. Толкова доколкото става въпрос за заплащане на тези хора от парите, които влизат в банковите сметки на болницата, тези пари не са от друго място, освен от личните пътеки, по които работим с здравноосигурителната каса. Така че не можем да си позволим много голям брой колеги при нас да специализират, дотолкова доколкото с една дума ще трябва да бъркаме най-грубо казано в джоба на всички останали работещи в болницата. Затова споделих с колегите вчера на съвета, че е много важно да се обсъдят нещата от няколко страни, толкова доколкото са ни необходими такива хора. Първо, за работа по клинични пътеки, второ, като пресметни финансовите възможности на болницата и трето, като един потенциал бъдещ, който ще замени сега работещите в болницата. Желанието ми, разбира се, да се обновява този персонал, да се подмладява. Професор Кобаков допълни, че подмладяването на кадрите е необходимо, защото 69% от лекарите в специализираната болница за активно лечение на онкологични заболявания са на възраст от 40 до 60 години. Тези, които са над 60 годишна възраст, са 21%, а лекарите до 40 години са едва 10%.